Той този двигател нещо като, като е студен, като не е загрял хубаво, ако ще работи като това. Как е, бе? Супер! Не ще да се а като се помпе на всяка лоша, добре вари, да карам пени. А. Днеска още малко и ще зрве. Ами вчера до 9.20. Да, толкова си някъде, след това ще почне да подрусва. Ех, той е малък пилот, бе. Е, такива ги обичам. Бъдещето. Дари, как е като летиш, бе? Нали хубаво? Малко му голяма каската, ама... ще му вземеш, трябва да му вземеш. Това е твоята машинка, значи. Това за селска работа ли я правим? Да. Здравко, няма ли го? Здравко, не. Чакай да... А ти имаш и на двете. Той пока заварил, че има плюване. Или няма нещо да може. Няма нещо. Почнам се показвам. Аз запреси, защото днес да нали ще дойме насам. Викам, вземем се тука на падне, аз тука няма да падне на перек, защото е върху, нали? Ма ще рем ми отведнъж, ще ми изкара акъла. Все ще го изчистим. Don't know the way to be.
so broken hearted. Love wasn't much of a friend of mine. The tables have turned. That kind of love was the killing kind.